Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Каризма от P2PR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZOMG. А сега, приятно гледане! А, идва. Мале! Ако ла, беше паднал... Яла, ела тука, бе. Къде си мислиш, че отиваш, бе? Къде си мислиш, че човек, педото е по-малко от теб! Високи сини планини! Реки златни рани! Оле, две педота! Монстър, къде си? Брат, опитвам се да стана по-малък. Еми, няма да станеш, с толкова ядене на сладолет трудно. А, то сладолет ми е най-малкият проблем, защо всички бягат в противоположната посока? И аз затръгвам след старото човек. Мале! Започнаха вече да умират. Ерор. О, здравейте, приятели! Да, аз съм тук, ето ме. Ей! Ей, косматко, дебело! Айде от мен да минеш останато там. Чакай, къде си? Аз съм вашият баща! Човек, май няма по-висок от теб! И по-дебел! О боже, какъв е този ерор пред мен? Монстра, разкарай се, не виждам, ако педото дойде! Човек, разкарай се, планина такава! Ай, скара си акъва заради това, а? Брат, тя бяга, това се махам. Чакай, никой не бяга. На ти кали не перо. На този пич му е скъсан панталона. О, перото! Бягай! Няга! Умри! Брат, толкова съм гигантски, че то е някаква межитурка. Брат, ме ухапа като бълха. Добре, интересно ми е как ме настигна. И мен също. В смисъл, аз кожих 3 секунди по-рано. Е, сега идвам аз. Майко! Не! Точно се върнах, бях педо! Не мога да повярвам! Да, това щях да ти кажа, ама ти... Педо! Имам хапване за теб, елай ти го вземим. Най-мразия, когато снимам и да нямам късмет. Dark Hex ми даре 2000 точки! Лов за тебе! Здравей, педо! Чао, педо! Така, надвиг го, че аз си хапна. И бягаме! Ето го! Идва! Бягам натам! Бързо, махайте се, хора! Добре, слизам отново надолу. Чайте да внимам педото да не е застанало някъде. Окей, няма го. Олеле, тук има трупове. Ау! Това момиче с червено-бели гащички. Няма да гледам! Отново не съм педом. И аз не съм. А, това ти ли беше? А, чай, монстър, ти си се направил. А, защо си с мустак? Я се обръсни. Какъв мустак, бе? Имаш мустак, човек, стой! Стой! Хора, вижте го. И то ти си с муса. Не! Брат! Обръснаха ни. Сега на мен ще ме даде да съм педо. Кил монстър. Кил монстър е педо. Трябва да ме спасиш. Ела, ела. Чай, чай, митко. Къде си ти, бе? Брат, аз отивам директно в тунелите, там където обичам да се крия. Черното и бялото. Ти си издаде. Хората сега ще знаят къде да те търсят. Нищо, ти си ме издавал вече. Знаеш какво ще дойда да ти правя компания? Абе, ти да не си пуснал дирия? За теб. Какво за мен? Има някакво друго минато. А, да. Аз това помислих, че си ти. Абе, върни се в черното и бялото, аз съм там още. А! Нали знаеш, че оттам няма бягане обаче. Брат, чувам много стъпки! Монстъре! Бягай! Накъде, накъде? Човек, нямам идея накъде да бягам! Какво става? Или си този там отдолу? А, да, изчакай ме! Педо ли видя? Стой, лана само. Да, педото влезе в...
Там синьо или черно беше, какво беше? Чакай, долу на скока ли? Горе на скока. Ами аз слязох надолу вече. Ами ела нагоре, бързо. Имаш още. Нищо. Това педо има патка на корема! Защо? Верно ли? Ще ми купиш ли малък буст? Нещо не. Моля те. Аре бе! Брат, имаш 80 000, за какво са ти? Спестявания? За! За трудните времена! Айде дай ми един минимален буст, да се направя малък. Колко струва той? Дай 30 000 направо. Не, колко струва той? 20 000. Ти ги имаш! Какво искаш тогава? Запиши ми, че имам 0 в момента без бъзик. Аха! И не, имам 8, имам 6600. Айде бе! Имам и скин да купувам. Аз имам само един скин. И нищо друго ти... Добре, виж са, имам видео. Изкърчи се парите за скинове и каквото стане за мен го дай. Искам да проми ветер да ги включи едновременно. Айде давай бързо. Не можеш да ги включи едновременно. Не ми пока, давай! Айде бе човек, дай ми. Чакай, боли ме корема, помощ! Дай ми точки! Няма да ти дам точки! Добре, чао. Човек, тази кула е капан! Горе няма нищо! Охо, ето тук мога да се кача. Монстре! Леле! Здравей, приятелю! Чао, приятелю! Монстър лев на разговора. Садър мръсен. Ооо, помощ! Гони ме мечка! Още ли си зад мен? Не, отказа се. Аха, ето го отново. Леле, и този има патка! Защо? От кога я измислихте тази? Глупост. Този ме видя, че ще се връщам и ме уби. Айде някой да умре да му се скрия и аз в трупа. Еми ето, умряха 4 човека веднага. Крис е на който искаш в трупа. Та карта е утра малка. А, добро утро, казах ти. А! Това скочи точно до мен! Вай! Край! Човек! Не знам какво се случва! Помогнете ми! Умря ли? Помощ, гони ме, гадна помощ! Чакай! Какъв завой само направих във въздуха, щупих си кръста, човек! Но успях да се измъкна. Мале, тук няма спокойствие. Постоянно е някакво бягане. Ай, съхни, бе! Та мечка, бе! Ех, горкото мече... Боже, за една секунда спря да си отворя магазина и някакъв ме изгърби. Ама спри да си отваряш магазина, докато ама, играеш. Ама да си направя героя, бе. Чакай, помощ! Не го знам откъде ще ми дойде. Ооо, това ме видя мене. Лошо. Така, знаеш какво? Педо! Нагоре! Пидо биар. Леле, ето го пак! Човек! Аз на където и да тръгна го виждам! Много тежко искам едно нещо. Не ме интересува какво искаш. Искам да оцелея. Това ме гони! Не ме интересува какво иска монстъра. Кво? Как? Аааа! Започнаха да ги изнасилват. Ако влязат още малко хора, ще ни пусне с 3 педота и ще бъде невъзможно да спечелим. То сега е невъзможно. На тая карта какъвто и да си няма как да спечелиш. Педото винаги печели. Охо, това педо е АФК. Което значи, че може мен да ме пусне. Хайде, моля ти си игра. Моля ти се. Дай ми силата. И с кво си заслужил, бе? С кво си заслужил тази моята сила? Тя не е твоя. Моя е, шкакавучи, моя значи, моя. Хайде, искам да видя как ми дава силата. Чакай да си направя малко геройчето. Убийте го! Убийте го! Оу! Мале, ако знаеш как се разминах с педото, човек! Васе, трябва да ме видиш. Къде си? Отиди в кулата бързо. Чакай, в коя кула? Има две? Има една. Има... Добре, отиди в едната, ако не си там... Чакай. Не! Няма да стигна жив до кулата, човек! Гони ме, гадна мечка! Ох. Гадната мецана, като те хвана. Добре, отивам в едната кула. Мечка! Еми... Смутена, розова, гнусна! Еленска със руга, брат!
Чуй, имаш шлюгана мечка, бе! Това е мутирала мечка. Уау! Тази игра ме напрегва психически. Човек! Добре, слизам надолу. Слизам надолу. А, здравей, момиче! Няма къде да се скрия! Буквално на тази карта няма нито едно скришно място. Крива при децата, при там... Чакай, ето в кулата съм, но тук ще ме видят. Не, виждаш се, ушите ти стърчат като животно. Ах, ужас, добре, ами... Да застана ето тук на този етаж. Три, две, едно! Оцелях! Йес! Не мога да повярвам! Хайде, сега, шибана игра. Име, педо. Брат, това бюро ти му изяде живота. Педо съм! Педо съм! Йес, бе! Монстре! Ей, сега ще те накажа. Брат, искам да живея, няма да ме пипаш. Ти няма да ме докосваш. Дължиш ми всичко това. Елате, момичета! Елате, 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 елате! Къде ще бягате ви, а? Ела тука, елай ти! Ууу! Стичи! Чакай, какво ще правиш? Ох. Ей, момиче! Охо! Вие горе ли ще се криете, а? Е, няма да ви се получи. Така. Добре? Айде, бе, брат! Махай се от тука! А, това не си! Ууу! Айде и ти! Ще ви погреба всички до един. Ще отмъстя за всичките пъти, в които бях изнасилен. О, момиче. О, момиче. Ела насам. Няма да си измъкнеш. Оставяш диря. О, не! Как? Знаеш ли какво? Обещавам ти, аз ако ме пусне да съм педал някой път, няма да ви да те горя. Ще те игнорирам на живота, няма да... Е, ти си лошо педо, ти си лошо педо. Айде бе, момиче бе! Не ти ли свършиха силите най-накрая? Погребах те! Колко хора има още? Абе, виждам ги тук аз. Мръдкат, ела. Ела, момиче. Ела. Няма да избягаш! Айде, въгъла! Хубаво ли ти, а? А? Хубаво ли ти, бе? Останаха цели 13? Как толкова много? Е, чак, така. Как се влиза горе в кулата? Има горе човек. Както се излиза от нея. Така, ето тук има момичета. Парти, а? Парти ли ще си правим, а? Страхотно, страхотно. Убил съм 20 човека. Мали. Е, отдавна не бях убивал толкова много. Опаля. Добре, сега трябва да търся под дърво и камък, защото останаха само двама. И тези двама 100% са се скрили зад някой ъгъл и просто си кемпят. Чакай! Брат! Тихо, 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 тихо! Защо си толкова? Тихо, бе, слушам музиката! Ето го, ето го, ето го единия! Момиче, момиче! А, как ме тролна, гадно! Стой, стой! Няма да се измъкнеш! Няма да се измъкнеш! Ще те спипам! Колкото и да се въртиш! Малема си добра! Малема си добра! Ох! Завъртя ми главата на... Мазохист. Къде го бе? Ама ни свърша... А! Най-накрая! Измори се! Айде! Убих и последния! 24 убийства! Педобер спечели! Добре, веднъж не успях да бъда педо, но вторият път, когато имах тази възможност, направо ги размазах. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!